Познанства, приятелства, тема 1. Здравей! Това ли е залата за занятията на група А2? Да, това е. И ти ли си в нашата група? Да. Казвам се Стефани и съм от Бостън. А ти? Аз съм Ишван от Унгария. Ела, Стефани, ще те запозная с останалите от групата. Това е Ануца от Румъния, до нея е Майка от Англия. Владимир е руснак, до него седи София от Германия. Виж, тези две момичета са от Китай, но не помня имената им. Казваме се Лин и Ин. Приятно ни е да се запознаем. Извинявайте, как се казва момчето до вас? Кой? Да, това е Душан. Той е сърбин и е от Ниш. Душан, ще представиш ли момичето до теб? Да, това е Лиана от Армения. Извинявай, грешка. Това не е Лиана, а Катерина от Полша. Лиана е ей там, до прозореца. Здравейте всички, много ми е приятно да се запознаем. Аз съм Стефани. Вече всички се познаваме, но кой ли ще ни преподава?